Десетки жители и гости на Търговище станаха част от празничната програма, посветена на Игнаш ден. Събитието се провежда за първи път, организатори с Общинска администрация. Същевременно организирахме и конкурс за най-добро домашно вино за 2019 година в две категории – бяло и червено вино. Имаме 19 участници, професионално жури от технолози дегустира и оцени напитките. И имаме съответно най-добро бяло и най-добро червено вино, една поощрителна награда. Над 20 души от цялата община пък ще се включат в изложба на постни ястия под наслов «Трапезата на бъдни вечер». Целта на организаторите е да бъдат съхранени и предадени нашите християнски обичаи и традиции.